Чакай, че се заиграх. Снимаме ли? Здравейте! С това видео, както обещахме в предходното, ще ви запознаеме с настройките на новия дисплей на Cabo, функциите, които има и необходимата ви информация, така че да може да боравите с него. Така, стартирането на дисплея се извършва с бутона Power, задържаме. След което ще иска NFC. Доближаваме, отключваме. Доста информация има по дисплея. Ще започнем от горния ляв ъгъл. Имаме информация за заряд на батерията. Скутера, дали е настроен да тръгва с леко побутване или директен старт. Времето, от което сме пуснали скутера. Различни показания, в случая економичен режим. Трип. Общо изминати километри, дали караме с един или с два мотора, средната скорост на скутера и в момента е показано, че е в пешеходен режим. Относно тротала имаме бутон за включване, бутон чрез който съответно правиме настройки молд, горна стрелка, долна, с която сменяме различни показания. При натискането на горния бутон съответно променяме скоростите. Първа, втора, трета, четвърта, пета с бутона с долната стрелка намаляваме и влизаме пак в икономичен режим. Еднократно натискайки бутона MOLD можем да ще видите как се променят тези параметри. Общо изминати километри, максимална скорост. Ако още веднъж натиснеме, ни дава волтажа на батерията. Когато карате, ви съветвам да бъдете в тази позиция, за да може да следите волтажа на батерията, а не процентите. При максимално заредена батерия, тук ще ви показва 54,6, под 42 волта скутера ще изключи. Ако задържиме горната стрелка, преминаваме в дуал, активираме и двата мотора. Ако още веднъж задържиме, се връщаме в сингъл. Сега ще ви покажем как се влиза в фините настройки. Пропуснах и нещо. Тези показания ви дават скоростта, с която се движи скутера. Външния кръг, общо заето как повишаването на мощността и консумацията на ток. За да влеземе в фините настройки, това може да се случи в рамките на първите 5 секунди, след като сте стартирали дисплея. Затова сега ще го изключа и ще влезем отново. Нещо важно, ако сте загубили NFC чипа или сте го забравили, може да влезете с парола, натискате бутона MOLD, изписвате 1500, едно, съответно с горния бутон, с M сменяме показанията, цифрите, 5, не е заводски сетната парола, вие може да си я промените през допълнителните настройки, ще ви покажа как. Задържам бутона MOLD и влизам в допълнителните показания на дисплея. Първото показание, което излиза, това е юнит, дали караме в километри или в мили. Ако искаме да смениме, натискаме еднократно M, с стрелките можем да смениме мили или километри. Избираме километри, задържам. Запаметява се. Този бутон с горната стрелка сменяме в следващата позиция. Следващото показание е информация за яркостта на дисплея. Има три степени на яркост. Еднократно натискайки бутона MOLD, можем с стрелките да избираме колко да бъде яркостта на дисплея. Аз съветвам да бъде на максимална. Задържаме. Запаметява се. Отиваме в следващата позиция. След колко време да се самоизключи скутера? Сетното е на 30, може да избирате в диапазона от 5 до 30, съответно с бутоните. Така, искаме на 30 да бъде. Сменяме. Това е информация за софтуера, не се променя. От тук, от този режим, P5, може да промените съответно паролата. Натискайки MOLD бутона, можем да сменим примерно на 2500 да ни бъде. Но ще оставя съответно на 1500. Така. Задържаме. В следващата позиция
въвеждаме кода, съответно, който фабрично е заложен или който вие сте избрали. В случая влизаме пак с Smooth. Едно, сменяме Smooth, следваща позиция, 5. От тук влизаме в така наречените P-сетинги. Какво представляват те? P1 е размера на гумите. В случая 10 инча, 10 инчови са гумите, не трябва да го промените. Ако промените съответно размера на по-голям или по-малък, това влияе съответно върху реалното измерване на пробега, който сте изминали, и това ще изкриви информацията, така че не го променяйте, трябва да бъде на 10. С горния бутон преминаваме в следващия режим, P2. Това е информация за максималната скорост или на колко процента е сетен да работи скутера. В случая на 100%. Ако искате да лимитирате, да намалите максималната скорост, мощността на скутера, можете съответно да го направите, като натиснете M бутона и примерно да кажем промениме да работи на 50%. При 50% максималната скорост на скутера примерно ще бъде 30-35 км. Така че ако искате да лимитирате, да намалите мощността, се прави от режима P2. Аз ще го върна на 100. Задържам. Минаваме в следващия режим. P3. P3 е броя на магнитите в мотора. 30. Не трябва да се променя. P4 е функцията ABS. Дали да активираме или да деактивираме функцията. При 0 ABS е изключен. При 1 е включен. Тъй като, както знаете или ако не знаете, ABS-а при тротинетките, когато е активен, при натискане съответно на спирачка, не позволява гумата да блокира и започва да накъсва спирането. Аз ви съветвам при градско каране да не е активна съответно тази функция, но от личен опит мога да споделя, че ако имате спускане по стръмни и хлъзгави участъци, ABS върши уникална функция. Няма да позволи гумата да съответно да законтри и да започне скутера да се пързаля. Така че в такива ситуации съветвам горещо да се използва. P5 дава възможност да определите колко да бъде силна електрическата или моторната спирачка. Имаме 5 степени. Първа, втора, трета, четвърта, пета. Колкото повече вдигате нагоре, толкова повече се усилва спирателната сила на моторната спирачка. Въпросът е лични предпочитания, аз ще го оставя съответно на 2. Запаметяваме, задържайки бутона Mute. Минаваме в следващ режим, P6. Този режим може да избирате как да тръгва скутера, дали с леко побутване или с директен старт. При 0 скутера ще тръгне директно, натискайки тротала. При първи, когато е сетнато на 1, ето тук ви изписва, че е активен кикстарт. Съветвам ви да бъде в това положение, защото понякога неволно вие или ваш приятел може да натиснете тротала и скутера да излети. Режим P7. Избирате дали да имате активен круиз контрол или не. При 1 съответно се активира круиз контрола. При 0 деактивираме. Задържаме. P8. Болтаж на батерията 48 В. Не трябва да се променя. Батерията на Mantisex е 48 В. P9. Минимален болтаж на батерията 38. Не трябва да се променя. P10. Първоначално ускорение на скутера. Колко бързо да ускорява. Имаме 4 степени на ускорение. Колкото повече съответно повишавате нагоре, толкова по-лежерен става скутера. Тоест при 0 скутера ускорява на макс, при 4 степен ускорява малко по-бавно. Тук отново е въпрос на наличен избор. Ще го сложим на 1. P11 е една нова функция, която дава възможност да избирате дали съответно ръчно да променяте от един и два мотора или трайно скутера да бъде сетнат на един мотор или съответно да бъде сетнат винаги да тръгва на два мотора. Когато е на 0, това означава, че вие ръчно ще избирате да превключвате съответно моторите. Когато е на 1,
Ако така остане, винаги съответно при стартиране на скутера и при каране ще бъде само с един мотор. Задният мотор е основния. А когато е на втора степен, скутера винаги ще бъде с активни два мотора. Аз предпочитам ръчно да може съответно да се избират начина по който да се кара скутера. И отново се връщаме в P1 размер на гумите. Тоест, това са всичките 11 режима, от които вие може да правите настройки. Очертахме кои могат да се променят, кои не трябва, които не е желателно да се променят. Надявам се, че информацията ви е била полезна. В ръководство за употреба също ги има съответно тези настройки, но мисля, че визуализирайки с видео, става по-ясно и по-нагледно. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Надявам се информацията да е била полезна за вас. Може го харесате, последвайте ни в социалните мрежи и до нови срещи. Чао!